коства първия състезателен ден. Ще имаме възможност да говорим за нея. Сега просто слушайте. Това е внучката на Жулиета Шишманова. Жулиета Канталупи. Още на Олимпийските игри, още в Монпелие на световното първенство. За секунди на екрана видяхме нейната майка, Кристина Гюрова, дъщерята на Жулиета Шишманова. Ето колко странен е живота, какви неочаквани обрати и посоки има. Без Жулиета Шишманова художествената гимнастика в България нямаше да е това, което беше, което е днес и което, надяваме се, ще бъде. Кристина Гюрова, дъщерята на Жулиета, сама бе световна шампионка на мъже през 70-те години. Жулиета Канталупи, която нейният баща е италианец, както подразбирате от фамилното е име, е много, поне 6-7 пъти шампионка на Италия, безспорно номер едно италианска гимнастичка. И мога да кажа, една от най-техничните състезателки в света. По отношение боравенето на уреда има много малко гимнастички, които могат да се равняват на нейната класа. Споделиш ли това мнение, Камелия? Абсолютно съм съгласна. И класирането за обръч.